само задържа гъста, нещо прави, не? Запали гумите, бе. Запали ги, ще задържа гъста и се убия. Какви сте спирачко чудо? Нещо и петно, малка ли така? И тук нещо майката да не си такова. Какво стана? Абе, има едно някакъв шум получи. Да, Да, бе, всичко наред. Задържа гъста, човек. Да, бе. Само тук е край. Ти бояса на такова? Задържа гъста, бе. Направи 2-3 салта. Салта ли? Сериозно ли, бе? Добре ли си? Да, бе, няма погрижи, бе. Каската. Защо нищо ми няма? Това бензин или какво? Бензин хвърля, ама задържа гъста. Чай го избутам там. Какво става, бил майка? Само се изгори хвърля. Ти ли ги обра тук? Да, бе, да. Чак до там. То фръкна въздуха. Какво ме направи ти, бе? Много на камерата и жето се е включил даже. Кой ще, бе? Камерата, като стане катастрофа, включва жето. Ти трябва каска. Сериозно ли се умята, бе? Приставан. Аз не знам, ще видим на камерата, ще гледам. Само видях, че летя. Се префорсира мотора, изведнъж и... Късмето газ включвам на завоя и ти на пълна газ включи. И ти изобщо не заиваш. Заиваш си направо гумите. Не, то е страшно в завоя да дадеш газ по принцип. Той на пълна газ, завоя е фръкна. Добре, че сложи каската, защото някой път караш без каска. Развалихте оградата, баце. Чак до средата фръкнаха. Абе, задържа гъста, нещо става, не знам. Ама със салото ли, брат? Не знам, ще гледам на камерата, не знам. И тя къде е? Нещо огънах тук, ама. От джоба, бе? Не си огънал, защото има неравно. Къде е камерата? От джоба, бе? Тя се щупи малко тук, ама. Ще я залетим. Пумпта ли, бе? Да. О, тя и работи. Сега ще я спрем. Но и беше...